турския султан, ако пристъпя клетвата си, да бъда проклет от целия български народ и ми постигне най-суровото Божие наказание. Амин. Началото било сложено. Започнала трескава подготовка за въстанието. Тайното събрание в Шабановата къща приключило късно през нощта. Луната, като велика надежда, огряла душите на първите неустрашими бунтовници. Пред нас са символите на априлското въстание. Черешалото топче и знамето, асистирани от топчиите, и копривщинската учителка Евлампия Бекилова. Те ще присъстват и озаряват минутите на народното величие. Все повече озрява и се оформя плодът на апостол. Революционният комитет в Копривщица, ръководен от своя председател Тодор Каблешков, развивал особено интензивна и резултатна дейност. Подобно било положението в Панагюрище, Клисура, Батак, Перушница. Революционният подем събудил надежди, но изтреснал малодушните. Намерили се и предатели в Копривщица. Турските управници изпращат от Пловдив зловещия кърсер Дарин Неджип Ага, начало на отряд конни жандарми, със задачата да арестуват Тодор Каблешков, Цоко Будин, Лука Гютлиев, Брайко Енев, Петко Кундурджията и Георги Тихадек. Турският големец пристига в града по южния път от към Стрелча. Понеделник на 19 април. Възседнал буйния свят, той преминава наперено и гордо през площада, овладян от самочувствието на заповедник. Напълно уверен в успеха на своята мисия, той се отправя към Конака, където бива посрещнат от обезпокоения Мидюри. Кали? Започват арести. Две други заптията са изпратени да арестуват Георги Тосунов. Измъкват го от дома му недооблечен.
Копривщенци са настръхнали в будно и неспокойно очакване. Неджи Бага знае, че мозъка и душата на съзаклятниците е Тодор Каблешков и ето, че той лично се отправя към дома му, за да го примами и задържи. По Геренилото и църквата Успение Богородично, глутницата на Неджи Бага върви спокойна, за да разволяе кампаните и да възвести началото на епичната борба. Близо до Калъчевия маса дядо Караджо син! Дига мечкарското си шишане и го изпразва в гърдите на образния противник. Гръмва първата пушка на априлското въстание. Кампаните звънят призивно и като на гървава борба грабрите мъже на Копривщица. Очевиден, когато се извърши всичко го казано в писмото на